Как се чувстваш след тази действително страшна случка, която се случи? Виждаме в момента, че си прикован на легло. Значи първо искам да ви благодаря, че ми обърнахте такова внимание. Наистина изненада съм и то много приятно. Значи за самата случка на никой не е пожелавам да се случи, макар и да ми е най-големия враг. Трагедията е голяма, освен това, че има болка в ситуацията, просто нямам един здрав крак, който да мога да стъпна. Това е много трудно. Докъде стигнаха нещата с теб? Лечение, виждаме, че операции вече са направени, но предстои много тежко възстановяване продължително. Да, операциите са минали успешно, поне за сега така казват всички специалисти, които са ме прегледали. Предстои ми първо 50 дена закован за леглото, без да имам право да стъпна на краката си, а аз и да искам няма да мога. След това наистина едно дълго лечение предстои, започване на процедури, рехабилитация и просто още не знам още какво. Просто не съм наясен, за първи път ми се случва такова нещо. Но надявам се, че ще е с добър край. Доста приятели имаш, всички се трогнаха и искат да ти помогнат. Това наистина е прекрасно. Какво е необходимо в момента, най-важното за теб, за да бъде действително качествено възстановяването, а не примерно така само да маркираме? Ами да, наистина благодаря на всички приятели, просто много познати приятели се обадиха и дойдоха да ме видят. И за лечението ми, за рехабилитацията по-точно. На мен по принцип бих желал някое специализирано място, защото все пак ние сме спортисти с тебе, знаеш, че и мускулатурата ми е друга и съответно и раздвижването ще е по-сложно. Поне така мисля, дано да греша. Но мисля, че ще трябва да е някое специализирано заведение или поне добри специалисти, които разбират тази професия. Всичко това е средства. Имаш ли ги? Ами, средства е, надявам се да не са чак толкова много, но наистина една помощ от приятелите няма да ми се отрази зле. Сега на помощ никой не отказва, особено аз пък в това положение. Не съм човек, който се моля и съм молял някога за нещо, някого. По принцип разчитам само на себе си, но в момента просто няма как. Просто няма как. Принуден съм да седя на легло и освен на Господ мога да се помогна само на приятел. В момента да чуя европейска квалификация за Олимпийските игри. Как се чувстваш, когато гледаш нашия национален отбор, а пък ти си прикован към това легло? Ами, тя може би съпругата ще каже по-добре от мене, но тя винаги ми казва, ето, почна да си търкаш ръцете, потиш се, нервен ставаш. Викам, ами не мога, викам да заседа безучастен. Викам, просто съм в телевизора и искам да се пази тишина през цялото време. Намалим, примерно, телевизора ми се казва, викам, не, аз трябва да чуя всеки един звук на топката, която издава. Викам, вие разбирате ли за какво го усилвам? Само съм на игрището. И наистина много се гордея, особено след нощната победа на нашите момчета, защото да биш европейския шампион и то с такъв категоричен резултат, за мен просто беше чест. Ева на момчета, поздравявам ги всички. Какво си пожелаваш? Ами, пожелавам си час по-скоро да мога да стана, за да отида, ако не в игрището, поне близко до него. Добре. И на финал? За финал благодаря ви, приятели, още един път. Много ви благодаря, много съм трогнат. Да сте живи и здрави и много се радвам, че макар и по този лош повод ми обърнахте толкова голямо внимание.